Здравейте! Сега ще ви покажа къщата, която строим в момента, до какъв етап сме, как сме разпределили по проект стаите и изобщо заповядайте в първият клип в моят YouTube канал. От вратата веднага влизаме в малкото коридорче, което това в момента, което виждате, ще бъде нашето перално помещение, като отдолу ще имаме складче за буркани, защото ние обичаме да си правим домашна лютеница, зимнина, компоти и така нататък. Ще трябва някъде да ги складираме. Това тук е нашата спалня, като си избрахме първо, защото е малко по-отдалечена от останалите и второ, защото гърбът на едната стена е тоалетната, която виждаме в момента, и другото ще бъде баня с тоалетна и не искаме, когато някой ни дойде на гости, да чува звуците от водата. 100% съм сигурна, че е изключително неприятно. Това е стаята на нашия син, като я избрахме, защото е средна стая. Честно казано, гледката е най-хубава от тази стая и така просто искаме наистина да се чувства страхотно в нея. Това тук е третата спалня, която всъщност ще бъде спалня за гости, тъй като се надяваме да ни идват доста често, така че искаме всеки един да си има своето уединение. И в момента виждате двора, който е разкопан, до какъв етап сме стигнали с него, предстои озеленяване. И вече влизаме в холната част, която има и кухненска част. Тя се пада отдясно. Общо това помещение е 33 квадратни метра. Като по проект ние имахме френски прозорци, но решихме, честно казано, че е прекалено навлизане в личното пространство и затова оставихме само един. Това тук е терасата и гледката от вторият етаж, като за момента за него нямаме проект. По-скоро планираме да има един офис, който ще бъде за мен, една допълнителна мъничка спалня и останалото, доколкото така разбрах по идеите на мъжът ми, ще бъде механа, като това пространство под покрива без терасата е 85 квадратни метра. На живо е доста голямо. И тук отново ви показвам двора в окаяно състояние. Преди имаше трева, вече няма нищо. Това са стълбите за към първия етаж, като разбира се предстои страшно много работа все още, но пък тепърва предстои външната изолация. Изобщо наистина е доста работа, но пък ние сме се подготвили психически и физически, че няма да е лесно, но пък за сметка на това си заслужава абсолютно да живееш в къща. Защото особено когато имаш и детенце, ти си иска някакси да расте в една свобода, двор с животинки, да се учи на труд и така. Това тук са нашите дръвчета, които, доколкото знам, са джанки и сливи. Искахме да ги отрежем като цяло, но пък придават, особено пролета, супер голяма красота на двора. Така че за момента ще си ги запазим. А и също другата причина, заради която искахме да ги махнем, е, че аз съм алергична и се обривам от тях. Но пък в крайна сметка, за сега сме ги оставили така. Ако са ви интересни такъв тип видеа, може да ме последвате, да коментирате видеото и да знам изобщо да продължавам ли да ги правя, защото съм много нова в това. Тук ви показвам моите цветчета, които честно казано онези двете изгоряха от жегата. Казаха, че са градински, но тъй като виждате, че двора е разкопан, нямаше възможност да ги засадим в тревата и ги садихме в саксии. Това тук е моят син, който ми подарява точно от тези мои приятели в кавички, защото точно след
се обринах. И ето тук една много сладка среща с едно коте, който той преследваше страшно много обича животни, въпреки че е на година и 5 месеца, се стараем в него да възпитаваме това чувство, просто да обича животните, да обича хората и така. Ако ви е интересно, последвайте ме за втора част. Пожелавам ви хубав ден и една сладка гушка от едно коте.